Дами и господа, този поздрав е специално направен за Баджи и Айсун. И за техните деца Нефес, Сали, Джанфеза, Сонгюл и Тарък. От голямо ново! Шанет Хабиби Продакшън! Айде! Авела Кая Гилип, за Баджи и Айсун. Най-голямата фамилия от голямо ново тук. Нефес е гордостта им, Сали е тяхна сила. Джанфеза носи радост, Сонгюл носи светлина. А Тарък е юнакът на мама и на тате, където мине фамилията. Всички ги поздравяват, Едумо Каса, Яшабала, Баджи и Айсун са хора с душа. Вали гармина, Баджи и Айсун, пак им върви. От голямо ново всички ги знаят, нали? Нефес, Сали, Джанфеза, Сонгюл и Тарък, цялото семейство събрано пак. Вали гармина, Баджи и Айсун, пак им върви. С такава хубава фамилия Господ ги дари. Нефес расте с чест и добро сърце. Сали е усмихнат винаги, радост носи навред. Джанфеза е цветето на тяхната градина. Сонгюл е усмивката на цялата фамилия. Тарък е смел и силен, истински юнак. Петимата заедно правят дома богат. Всяка майка такава фамилия не може да роди. Баджи и Айсун са благословени. Вали гармина, Баджи и Айсун, пак им върви. От голямо ново всички ги знаят, нали? Нефес, Сали, Джанфеза, Сонгюл и Тарък, цялото семейство събрано пак. Вали гармина, Баджи и Айсун, пак им върви. Където минат заедно, купонът гърми. Айде Нефес, айде Сали, айде Джанфеза, айде Сонгюл, айде Тарък. Ръцете горе, всички да се весели света. Баджи и Айсун са гордостта сега. От голямо ново поздравът лети за тази хубава фамилия, която всички цени. Мама Айсун се усмихва, като гледа своите деца. Баджи гордо казва, това е моята съдба. С много труд и обич създадоха този дом. И днеска цялото семейство без пълно гърло. Нефес, Сали, Джанфеза, Сонгюл и Тарък, най-голямото богатство за мама и за татко, където има
zavreti.